Извинете, бихте ли ми помогнали? Колко пъти вие сте искали помощ? А колко пъти сте помагали? Всъщност, да помогнеш е нещо, което изпълва сърцето и душата. Преди седмица аз помагах на майка ми, т.е. тя не може сама да пазарува и аз се бях закарала на един пазар. Купувайки си различни зеленчуци да си прави туршия, знаете, в момента е сезона. Сезона на дините мина, сега е сезона на туршиите. И докато тя си купува от тук от там, аз забелязах, че предна лява гума е нещо много странно ниско до асфалта. Тоест, джантата е ниско до асфалта. И